Здравейте хора, днеска е време за поредните награди от Weekend League и Division Rivals. Че Division 1, Rank 1, Анака. Бяхме се Rank 2, ама този път успяхме. И ще вземем Food Champions наградите. Имахме доста мачове останали. Просто съм болен и не мога да игра. Пика е ужасен, но някакво очаквам. Ето ме, бях 15-3, но имам висока температура все още, не се чувствам добре и не мога да издържам да игра много мачове и ми е трудно, така че мисля, че можех да стана поне до 1 да се боря за минал ценица, бях 17-8 оставащи. Си отворим паковете, извинявам се, че малко по-трудно говоря, но наистина се чувствам много добре. Надявам се да скарам нещо хубаво. Мисля, че и порт няма да има тук. Сега имаме 4 мега пака, мисля, че два трейдъл, два трейдъл. Отново нищо. Нямаме голям късмет. Цехо. Какво да правиш? Отново мисля, че няма нищо тук. А не, борто. О, стратикоша. Стракоша ли? Не, стратикоша, стракоша. Сега си поне един локал ултимейт паковете. Тук май борт съм. Да, мога да изпълня. Родри. Съм 5 Родри. Същия последният трейдъл мега пак. Не, но отново мисля, че е порт. На лава. Окей. Струва нищо.
оставаха двата ултимейт пака. Боже господи. Займи ти ултимейт пако. Ей, Джо Гомес! Еми, добре, имаме победа. И Диего Карлос, като вече най-вероятно не струва по принцип нищо. Но поне извадихме Джо Гомес. Следващия ултимейт пак. Отново няма да има лока. О, не, пак така. Стига, маняк. Трябва да има нещо отдолу. Чао, лоша работа. Един Джо Гомес, дами и господа. Чао, разочароващи награди. И така, благодаря, че гледахте. Извинявам се, че не съм така по-хайкнат. Ще ми е наистина трудно. Така, пазете се. Как се казва, stay safe. И пазете възрастните хора. Защото това не е шега. До следващия път.